Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. От мене жертвата, от Тебе огъня, от мене молитвата, от Тебе чудото, от мене песента, от Тебе помазание, от мене вярата, от Тебе спасение. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. От мене верността, от Тебе наградата, от мене доверие, от Тебе защитата, от мене смирение, от Тебе благодат, от мене службата, от Тебе короната. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Алелуя! Хвалете Бога в светилището Му. Хвалете го в небесния простор, дело на силата Му. Хвалете го за мощните Му дела. Хвалете го според голямото Му величие. Хвалете го с тръбен глас. Хвалете го с псалтири и арфа. Хвалете го с тъпанче и хороиграние. Хвалете го с струнни инструменти и с свирки. Хвалете го с високозвучни кимвали. Хвалете го с възклицателни кимвали. Всичко, що... Yardım çağırıyor, gidelim, gidelim, cennete kadar sayar gidelim. Празници, които идват, да ги посрещнем с радост, с благодат и с мир в сърцата си, защото на днескашния ден Бог се открива и цялостно да влезе в Ерусалим и да застане открито пред юдеите. Колко тази сутрин се радвам, че църквата ни не е напълна както всяка неделя, но тази сутрин има, брати и сестри, наистина и нещо друго, което ще разполагаме. Днес презвитери, дякони, които да служат не на мен, а да служат на вас. И църквата ни има нужда от духовни хора, които да служат на живият Господ. И ако обичате, нека се справим. Алелуя! Нека да се радваме в Господа!
Нека да издигнеш Неговото святото сърновите. Моля за служено тази сутрин. Алелуя! Радвай се в Господа и върши на радвайте за живото. Величајте Господи, остана веселите. Валя името Ти, с радост срце. Величајте Господи, остана веселите. Слава, слава, Царя на царете, слава, слава, Царя на царете, хваля името Ти, с радост срце, величајте Господи, остана веселите. Хваля името Ти, с радост срце, величајте Господи, остана веселите. Слава, слава, Царя на царете, слава, слава, Царя на царете, хваля името Ти, с радост срце, величајте Господи, остана веселите. Хваля името Ти, с радост срце, величајте Господи, остана веселите. Осана, осана, осана веселите. Осана, осана, осана веселите. Хваля името Ти, с радост срце, величајте Господи, остана веселите. Хваля името Ти, с радост срце, величајте Господи, остана веселите. Хваля името Ти, с радост срце, величајте Господи, остана веселите. Тази сутрин ние Ти благодарим, Боже, за тази радост. Тази сутрин ние Ти благодарим, Боже, на силите, че тази година в Денят на Цветница отново да преживеем, Боже, Твоята радост, да преживеем Твоето присъствие и с Твоята благодат. Благодаря Ти тази сутрин, Боже, за Божият народ. Благодаря Ти, Боже, че днес можем заедно, о Боже, да прославим Твоето име, да се радваме, Господи Боже, защото днес е Цветница, Господи Боже, който Ти си тръгнал за Ерусалим,
изявява себе си като цар, като спасител, като Бог на боговете, както на силите. И днес ти заслужаваш днес да ти издигаме, да те прославим, Боже, на силите. И те моля, Боже, тази сутрин да благославиш, Боже, всички църкви, пастори, служители, дякони, да бъдат благословени, Боже, в името на живия Бог. И когато отминал, Господи Боже, преминаваш да благославиш, не забравяй, Господи, църквата, която вярва Твоето свято име, църквата, която се старае да служи на Тебе, Боже, според Твоето Слово. Боже, моля Те, изпали тази сутрин с радост, изпали с Твоето присъствие, изпали с Духът Ти, Боже, защото Ти заслужаваш. Алелуя! Благодаря Ти, Господи, за
Твоята любов, който отиде на кръста, който беше разпът за нас. Дори отплювам, Господи, да ругавам. Докарваш нашия мир. Господи, от Твоите рани сме царени. От Твоите любви сме свободени. Осветени в моето мощенство и Боже. Дела, Ти знаеш всяка нужда. Ти знаеш всеки един проблем, Господи. Възлагаме всичко в Твоята ръка. Господи, движи се тая сутрин, Боже. Докосни сърцата ни, Боже. Господи, премогни това, което ми пречи, Господи. Господи, тая гнева, който имам аз, Господи. Възлагам пред Тебе, Боже. Нека сега пърти сега. Искам да Ти благодаря, Дева. Искам, Господи, искам да пея само за Тебе. Халилуя. Нека всеки един, Господи, да издига глас. Глас на благодарност тази сутрин, Боже. Благодаря Ти, Господи. Благодаря за Твоето присъствие. Благодаря за Твоето присъствие, всяко като имаме Твоят молитвен и ни изпълваш с Твоята благодат. Халилуя. Като има сила, Господи. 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 Благодаря. Благодаря да всеки ден се грижа за Твоя Исус. Благодаря Ти, Исус. Хвала Ти, Господи. Хвала Ти, Твоя Исус. Благодаря Ти, Господи. Тази сутрин ние Ти благодариме, че сме молитвения дом. Живият Господ. Тази сутрин ние се покланяме. Тази сутрин ние Ти издигаме. Тази сутрин ще се поклоним пред Тебе с думи Исус. Боже, тази сутрин посети всеки един. Тази сутрин сложи ръката си, Твоята пригодена ръка върху всеки един. И всеки един да почувства духът Ти и Твоето присъствие. Нека тази сутрин Твоята милост да мине върху всеки един, Господи Боже. За да може, Боже, този ден, в денът на светница, който започва Твоите гидни празници, Господи, до Велик ден, ние Те молим духът на Бога да почува върху нас. Ние Те молим да дадеш мъдрост и сила и мир в сърцата ни. И Те моля тази сутрин, където е тръгнал брат Стефан, Господи, за София. Моля Те да го пазиш и да го закрилиш, Господи Боже, за да може, Господи, тази сутрин да Ти издигаме. За Ти хвалим и величаем. Алилуя! Сърцето ми търси Тебе, Исус, Твоето присъствие. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Смирявам се, снишавам се пред Твоите нозе. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Смирявам се, снишавам се пред Твоите нозе. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Сърцето ми търси Тебе, Исус, Твоето присъствие. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Сърцето ми търси Тебе, Исус, Твоето присъствие. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Смирявам
Смирявам се, лишавам се пред Твоите нозе. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Смирявам се, слушавам се пред Твоите нозе. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Смирявам се, слушавам се пред Твоите нозе. Смирявам се, покорявам се пред Твоя трон, Исусе. Тази сутрин Ти ни показваш Твоето смирение. Ще чуем Божието Слово, което си възседнал на осел, на рожба, на ослица. И Господи, това е Твоето смирение, което пътуваше към Ерусалим. И ние да се смирим, Боже, пред Твоите нозе, защото ние пътуваме за горният Ерусалим. Боже, благодаря Ти, Боже, Ти на смирените даваш благодат, а на горделивите се противиш. Боже, нека да се снишаваме, за да може Твоя дух да ни издига, Боже, да прославяме Твоето свято име. И не нам, а заради Твоето име. Боже, помогни ни заради Твоето име, благославяй ни. Заради Твоето име покажи милост, Татко, заради Твоето име тази сутрин всеки да почувства Твоето присъствие и Твоят мир в сърцето си. В името на живия. Амин. Ако обичате, нека седнем. Братя и сестри, може ли да се обърнеш, който е до теб и да му каже честито цветница? Обърнете се един към друг и се почестете честито цветница. И нека Бог да ви благославя. Благославяйте се тази сутрин. А в името на живия Бог, бъдете благословени с цялото си семейство и служение, което ние служим на Бог. Ако има някъде празни места, нека има хора, които тичо, погледни къде има празни места, сестрите да сядат. Мука, ще помоля дяконите, нека се качат горе. Братя, затваряйте, тук има места. Могат да дойдат да седнат. Сестри и братя, които имат, могат да седнат. И аз вярвам тази сутрин. Аз съм. Може да седнеш тук. Минимум. Бог да те благослови. Бог да благослови всички нас. Има ли някъде свободни места? Там няма свободни места. Знаете ли, като няма свободни места, трябва да се молим Бог да разшири църквата. Бог да разшири, мога да кажа, присъствието на Бога в сърцето ни. Знаем, че тези, които седат прави, ето тук още едно място се освободи. Брат или сестра, само тези, които обичат. Пени, ела, тук има едно място. Ела. Сестрата ли остана? Сестри, ай тук отпред може да наседи някой. Да. На каргалите, с кем каргалите? Нещо гледаш. Бог да ни благослави. Нека да кажем слава на Бога! Винаги да има така мир в сърцето ни. Да има любов в душата ни. Вярвам, че тази сутрин Божия дух не събира. Тази сутрин наистина Господ носеше в Ерусалим. Какво носеше Господ в Ерусалим? Бог посети днеска Ерусалим да постави своят мир. Ерусалим е Ерусалим. Колко пъти исках, както квачка събира своите пилци под крилата си, да ме прегърна. Но вие не пожелахте.
Тази сутрин нека да желаем Бог да бъде в домовете ни, брати и сестри. Винаги наистина домът Господен да бъде изпълнен с силата на Бог, с Неговото присъствие. Ако някой тази сутрин не чувства Божията сила и благодат на Бога, нека да каже: Господи, посети ме, както си посетил моите брати. Докосни ме, както си докоснал моите брати и сестри. И Бог ще го направи. Затова нека тази сутрин да отдадем време да прославят Бог. След това ще чуем Божието Слово. Имаме Господна вечеря. Не искам да лиша тези, които от Господната вечеря. И в четвъртък отново ще имаме Господна вечеря, понеже наистина в четвъртък трябва да празнуваме Велики четвъртък. Петък разпнятието. Събота, къде е Христос? Христос е, брати и сестри, отиде при мъртвите, при духовете на мъртвите. И от другата неделя е Възкресение. През тези дни да се молим Бог да докосва, Бог да изцелява, Бог да благославя, Бог да помага на всеки един от нас. И аз вярвам, брати и сестри, там, където има мир, там е Божието присъствие, там е Божията свобода, там е Божията радост, Бога да каже. Нека Бог да не благославя и Той да не докосва. Добре. Oh
Днеска мога да кажа обратното, че ние обичаме повече Господ, колкото света. Защото Божието Слово казва, излезте от света. Не служете на света. Не може човек да служи на двама господаря. Или един ще намразиш и ще възлюбиш другия. А днес предпочитаме живият Господ, който да служим на Господа. Нека Бог да ни помогне. Ще чуем Божието Слово, ще има ръкополагане, след това ще има Господна вечеря и братята приготвиха храна за всеки, който да ги почерпят, понеже днес ще бъдат ръкоположени. Ако обичате, може да се справим. И не ви справям за моето удоволствие, а заради Божието Слово. Тази сутрин ще се възползвам от Божието Слово от евангелистът Лука, който ни казва в 19 глава тържественото влизане в Иерусалим. 19 глава 28 до 38 стих. Това са 10 стиха. Нека слушаме внимателно. Като изрече това, Исус тръгна напред, възлизайки към Иерусалим. И когато се приближаваше до Витфагия и до Витания, до хълма, наречен Сионски, прати двама от учениците и рече им, идете в селото, което насреща ви, в като влезете, ще намерите едно осле, вързано, което никой човек не е възкачан, отвържете го и го докарайте. Ако някой ви попита, защо отвързвате ослето, кажете, на Господа трябва. Изпратените отидеха и намериха, както беше казано. И като отвързаха ослето, стопанинът му рече, защо отвързваше ослето? А те казаха, на Господа трябва. Докато докараха го до Исус и като наметнаха дрехите си на ослето, качиха Исус и като минаваше той, людите простряха дрехите си по пътя. И когато вече наближаваше да навлезе в Елионският хълм, цялото множество и учениците почнаха да се радват, възвисявайки славата на Бога. Всички за велики дела, които бяха видели заедно. Благословен царят, който иде в Господното име, мир на небето и слава на висините. Амин. Ако обичате, нека да се. Тази сутрин, обърнете внимание, тази сутрин, братя и сестри, днес, през 2000 години и повече, нашият Господ този ден, в този ден, точно това слово изпълни. Изпълни пророчествата, всяко пророчество, което бе написано за нашия Бог, за Исус Христос, Бог изпълнява всички пророчества. Тази сутрин е цветница. И на цветница или триумфалното влизане, Исус влиза в Иерусалим да изявява себе си открито като цар и като Месия. Цветница, думата цветница, това е времето, когато трябва Христос да се открие. Христос имаше време за всяко нещо. Господ ще направи това изявление, ще представи себе си и да изпълни това пророчество
пророчеството, което е писано, брат и сестри, в Захария, в 9 глава, в 9 стих. Така се казва: радвай се много, Сионско дъщерю! Възкликни, Ерусалимско дъщерю! Ето твоя цар иде при тебе, той е праведен. Спасява кротък и възседнал на осел, да, на осел, на рожба, на ослица. Това Божието Слово, Исус изпълнява това пророчество от Захария, пророк Захария, който е писал как Исус трябва да влезе в Ерусалим. Брати и сестри, първото нещо, Господ Исус Христос изпраща двама от своите ученици да изпълни това пророчество и да докарат едно осле, който каза, брати и сестри, още. Той каза: ако попитам някой защо отвързвате ослето, кажете, че на Господа трябва. Днес можем да забележим, ако едно осле, който, брати и сестри, не се инатил, но възкачи Господа на гърба си, го носеше, брати и сестри, до Ерусалим. Днес, нека, ако едно осле, което никога не е качено от човек, но възкачено от Бог. Днес, тази сутрин, искам да обърнете внимание, брати и сестри. Днес ние трябва покорно да носим нашият Господ в сърцето си. И никога да не се противяваме, а, брати и сестри, покорно да носим Исус не в Ерусалим, а да го носим в горният Ерусалим, докато дойде в Божията слава. На второ място искам да кажа виковете на хората. Вижте, брати, през времето, когато Исус влизаше в Ерусалим, хората викаха. Вижте, брати и сестри, означава няколко неща, които викаха тази тълпа, която вървеше с Исус, и те викаха, брати и сестри, и казваха тази, които викаха за Осана. Осана на Бога на висините. Осана означава спасени, ние те молим. А по-късно е прието значението да хвалят Бог. Осана означава няколко неща. Второто нещо, благословен, който иде в Господното име, че Исус е обещаният Месия. Бог да не благослови. Те хваляха обещаният Месия, който ще дойде. Третото нещо ни казва: благословенно градущото царство на нашия баща Давид, който иде Господното име. Вижте, те мислят, че Исус като дойде в Ерусалим и ще съгради града, ще граждава, брати и сестри. Така и ние трябва наистина, за да можем да служим на Бога, трябва да градим нашия духовен живот, за да можем да служим на живият Господ. Хората мислят, че дошло е времето да се възцари царството, на което Исус ще вземе трона на баща си. Но Той ни доде да вземе тронът на баща си, а Той доде да изпълнява пророчеството. Още на четвърто място, Осана на висините, иска да каже, това може да бъде хваление на Господа на високите места в небето. В небето, както ние хвалим Господа на земята, така и Бог, брати и сестри, ангелите прославят Бога в небето. Самия Той да се спаси от най-високите, спаси не Господи, от най-високите места. Божието Слово ни казва, брати и сестри, плачът на човешкия син. Исус, който приближи Ерусалим, на прагът на Ерусалим, Исус започна да плаче. Защото той знаеше какво има в Ерусалим. И Божието Слово ни казва в Лука 19 глава от 41 до 44 стих. Близо до Ерусалим Исус плачеше за този град. И аз вярвам, брати и сестри, Бог не само плаче за Ерусалим,
но той плаче за Ямбол, той плаче за България, той плаче за всяка страна, понеже всяка страна, всеки човек е създаден от живият Господ. Исус плаче за него. И Божието Слово ни казва, който препусна Ерусалим, той плачеше за Ерусалим, защото Ерусалим препусна своята си златна възможност. Обърнете внимание, брати и сестри, наистина хората да приемат Христос. Те изпуснаха своята си златна възможност. Ако хората бяха приели като Месия, щяха да имат мир. Ако бяха го приели като Месия, ако бяха го приемали като Спасител, ако бяха го приемали като цар, мога да кажа, в Ерусалим щеше да има мир. Ето защо плачеше Исус, защото наистина те не приеха Исус Христос. Защото Той е истинският, мога да кажа, източникът на мира, но вече е твърдо късно. Вече е твърдо късно, понеже те решили какво да направят с Исус Христос. Те са взели решение как да постъпят с Божия Син. Защото очите им не виждаха. Поради това, че наистина, бръстри, не искат да го видят. Има хора, виждат знаменията от домовете си, виждат изцеленията върху чедата си, но не искат да го приемат. Но днес е благоприятното време да отвориш сърцето си и да приемеш Христос като личен спасител в своят живот. Божието Слово тази вечер иска да ни каже, брати и сестри, наистина тук Исус дава едно тежко предсказание за обсадата на Ерусалим от цар Тит. Ето защо плачеше. Защото 70 години по-късно, когато Христос се възнеси, имаше един римски управител, цар Тит, който ще влезе в Ерусалим и ще разруши, казва Божието Слово. Този римски генерал ще обсъди града и ще хване жителите му като брати и сестри в капан. Той ще ги хвани неочаквано. Той ще бъде върху тях, брати, като капан, който никой да не може да избяга. Как ще избие малки и големи стари, как ще разруши брати, стените и къщите им, когато ги сравни с земята. И камък върху камък няма да остане, брати и сестри, в Ерусалим. Или какво иска да каже? Ще сравни целият Ерусалим, ще изби жителите на целият Ерусалим и ще стане градът Ерусалим на пух и прах, казва Божието Слово. И всичко това ще се случи заради това, че Ерусалим не позна времето, когато Христос ги посети. И днес ние трябва да познаваме времето. Времето е близко Христос да дойде. Времето, мога да кажа, сега Бог да не посети. Сега ние да приемем Бога като личен спасител, за да можем да служим на живият Господ. Господ посети града и с предложение за спасение. И днес, ако има помежду нас вярващи, и Бог ги иска да ги посети, с предложение да повярват в Бога, за да могат да бъдат спасени един ден в името на живият Господ. Но хората не го приеха. И днес мога да кажа, братри, повече от 60-70 години в градът ни Ямбол се проповядва Божието Слово. Първите хора, баба Дуда, браша Бан, Дянико, ние сме повярвали 80-та година и до днес се проповядват. Има църкви, които служат на Бога и проповядват евангелизации. Какво ли не правим, братестри, но вижте, трябваше до сега народът ни да приеме Христос. Господ посети града.
Нека мога да кажа, в тази цветница Бог да посети градът ни и двата квартала Ямбол, за да могат да знаят, че времето е близо Христос да се открие. Второто очистване на храма в Лука 19 глава, 45 до 46 стих. И като влезе в храма, почна да изпъжда онези, които продаваха, казвайки: писано е, домът ми ще се нарече молитвен дом, а вие го обърнахте на разбойнически вертеп. Днес молитвеният дом е даден за молитва. Днес молитвеният дом е даден, брати и сестри, да идвате за прощение. Днес молитвеният дом е даден, наистина, брати, да се изпълвате с духът на Бога. А църквата и, брати и сестри, молитвеният дом, днес наистина вие го обърнахте, казва, на разбойнически вертеп. Исус беше изчистил веднъж храма. Когато накраят на Неговото служение Исус влезе в храма, превърнат, брати и сестри, влизайки в храма, Исус видя търговския дух. В храмът ни, в нас, между нас ни трябва да има търговски дух, да търгува с църквата. Да търгуваш, брати и сестри. Бог изгони търговския дух и знае търговския дух. Лихварите, които са в църквата, и вижте, брати, всички онези, които, брати и сестри, Бог ги познава, иска да ни каже. Исус видя търговския дух и продаде, брати, които продаваха овце, гълъби и всичко това, което беше в храма. Исус прикатури баците им, направи бич и изгони този търговски дух от църквата, защото, брати, домът ми ще се нарича молитвен дом. И всеки, който идва в молитвения дом, да се спасява, да се изцелява, да се благославя. Мога да кажа цветница според Христос и според хората. Какво днес Христос извършва и какво хората правят? Първото нещо, сълзите на цветница поради греха. Цветница според света. Вижте, Христос на цветница ние се радваме сега, носейки цветя и хвалим името на Бог. А Исус застана на брега на Ерусалим и плачеше. Плачеше, защото той виждаше, той знаеше какво ще се случи в Ерусалим. И обърнете внимание, духовните маски. Той знаеше за духовните маски на греха, които облечени, брати и сестри, с маските на греха, чрез върбовите клонки. И днес тези върбови клонки, които ги носят пред Бога, цветята, които носят пред Бога, това изявяват и казват: Осана! Осана на Бога! Но те имат маски, брати и сестри, които Бог вижда зад маските, вътре сърцата, какво има за това. Тези хора идват, но само прославят Бога, но не търсят Бога със сърцето си, не търсят Бога с душата си, за да служат на живият Господ. Причината за Христовите сълзи на цветница. Коя е причината Христос да плаче? Между да се радва, както ние се радваме днес на цветница, а Христос, брати и сестри, причината на Христос за сълзите на цветница. Цветница според Исус. Обърнете внимание, цветница според Исус, а не според хората. В Лука 19 глава, в 41 стих четем: и като се приближи, видя града, плака за него. Обърнете внимание, първото нещо. Исус, когато влезе и видя. Въпросът ми, брати и сестри, какво видя Исус? Като влезе в Ерусалим, какво видя Христос, за да плаче? Обърнете внимание тази сутрин. Той видя първо омразата, че не го приемат с радост. И днес, наистина, нека да няма омраза в сърцата ни,
които притежаваме Христос. Той видя лъжата в тези хора, в този град. Те го приимат като Месия. Но, брати и сестри, след това чуваме, разпни го. Вижте, брати, той знаеше лъжата. Той виждаше в този град, в жителите на този град, той виждаше насилието. Той виждаше кражбите, той виждаше убийствата, той виждаше лицемерието. Нека в църквата ни да няма наистина лицемерие. В сърцата ни, но да служим на Бога с чисти сърца. Както казва Исус Навин, аз и моя дом да служим на Бога. Вземете решение тази сутрин, за да служите на Бога, защото утре, както Ерусалим, казва, че вече стана късно. Един ден да не закъснееш, да приемеш Христос. Един ден да не закъснееш, да влезеш в Божието царство. Цветница, цветята на цветница. О, тези цветя, които носеха, палмовите клонки, които носеха братя и сестри, носеха, казва брати, напоени с Христовите сълзи. Те носеха и се радваха палмови клонки, върбови дръвчета, които сега днес можеш да видиш, братя и сестри, някъде, които ги продават, понеже те са наистина с тях те хвалят Бога, а те са напоени с Христовите сълзи. Божието Слово иска да ни каже тази сутрин молитвата на цветница поради греха. Исус се молише. С тази молитва, понеже в Ерусалим, жителите на Ерусалим имаха грехове. И той се молеше, вижте, братя и сестри, не знам как разбирате Божието Слово, но Исус се молеше, макар те вършеха грях, вършеха престъпление. Христос се молеше с молитвата поради греховете. В Лука 19 глава, в 42 псалом, 42 стих казва, да беше ти знаел. О, той се обръща към Ерусалим, но аз се обръщам към всички вас. Да беше ти знаел. Да, ти, понеже в този ден, това, което служи за мир, този ден, който Бог носеше мирът в Ерусалим, да беше знаел ти днес, че Бог иска да ти даде мир. Да беше знаел този мир, да го приемеш в сърцето си, в душата си, но сега е скрито пред твоите очи. Ерусалим не прие Христос като Месия и сега мирът е скрит от очите им. Братя и сестри, можем да забележим тази сутрин какво ни казва Христос. Да, молитвата поради незнанието за Божият мир. Знаете, че Господ дава мир, ако вие приемете Христос. Молитвата поради духовната слепота на цветница. Тези хора, вижте, брате, ще знаят, че 10 ден на цветница, но те бяха слепи, не виждаха Христос, не виждаха Спасителя пред себе си, не виждаха, че Той искаше да носи мирът да бъде в Ерусалим. Те не виждаха, защото бяха слепи. Пророчеството за окупацията за Ерусалим. Исус знаеше, той плачеше, защото Ерусалим ще бъде ограден, ще има окупация. Пророчеството за разрушаването на Ерусалим, той знаеше, но хората не знаеха, градът не знаеше, но Исус знаеше какво ще стане след него и затова той се молеше. Последната молитва на цветница. Вижте, няколко пъти Христос се е молил. И последната молитва, която вече на цветница, обърнете внимание какво казва. Ерусалиме, Ерусалиме, ти, който избиваш пророците с камъни, убиваш пратилите до тебе. Бог изпращал хора в Ерусалим
да изявяват за Негото идване, да кажат за Неговите пророчества. Но тези хора в Иерусалим, като чуеха за Бог, като чуеха за пророчествата, те ги убиваха, пратилите ги убиваха с камъни. Те ги изгонваха, мога да кажа за Стефан Дякон. Когато го изкараха вън от града, и дори Савел, който се казва Павел, но на времето още не беше повярвал, а беше гонител, той вардеше дрехите на младенците, които го убиваха с камъни, или одобряваше убийството на Стефан Дякона. И днес искам да кажа, Христос иска да ни каже, и ако да умрем, пак ще живеем с живият Господ. Не бой се този, който може да нарани и да убие платати. По-добре се бой от този, който може да има власт на плата и над душата. Божието Слово ни казва, Ерусалиме, Ерусалиме, ти, който избиваш пророците с камъни, убиваш пратените до теб. Колко пъти съм искал да те събера твоите чада. Исус обичаше Иерусалим, защото Иерусалим е градът на Бог. Колко пъти исках да ви събера. Както квачка събира своите пилци под крилата си. Но вие не пожелахте. Слово. Да ви кажа един стих. Откровението казва, ето си да пред вратата тлупа. Ако някой чуе досъд и отвори вратата, мога да кажа на сърцето си, аз ще вляза. Ще вечерям с него. И той ще вечеря с мен. Тази сутрин, брати и сестри, ние се храним с духовната храна. Ние се храним с Божието Слово. Защото е писано, не само човек с хляб ще живее, а с всяко слово, което излиза от Божията уста. Божието Слово иска да ни каже, брати и сестри, тази сутрин. Да, брати и сестри, колко пъти иска както да събера твоите чада, както квачка събира своите пилци. Едно ето вашия дом, понеже отвърляха Христос, не приеха Христос. И за Иерусалим, знаете ли какво се казва? Ето вашия дом ще остане пуст. Или ще остане празен. Защото казвам ми, от сега нататък вече няма да ме виждате. Защото знаем, че идващата седмица, страдалческата седмица, Христос ще бъде разпнат. И няма да го виждат вече в Иерусалим. Няма да ме видят. А ние желаем църквата да виждаме Христос. Ние желаем църквата да служи на Христос. Ние желаем църквата да бъдем с Христос. Докато кажете, казва на Иерусалим, докато кажете, благословен, който иде Господното име. Тогава, когато призоват името на Бог. В ден на напаст, в ден на нужда, в ден на проблем, в ден на болест, призовавайте вашия Бог. Вашият Бог ще бъде близо до вас. Както желаеше да бъде с Иерусалим, така Бог желае с църквата си, която проля кръвта си, даде живота си. Не за да можем, брати и сестри, да се радваме в живият Господ. Наистина ние се радваме, а Христос преди 2000 години той плачеше за Иерусалим. Нека да си спомним, мога да кажа, какво Христос направи за човека. Какво Бог е дал живота си за човека. Да прощава греховете, да го изцелява, да го благославя, за да го спасява. Какво ние сме дали на Бог? Нека тази сутрин да дадем сърцето си на живия Бог. Вземи това сърце, измий го, направи го угодно на тебе, за да можем да служим заедно
на живият Господ. Нека Бог да ни помогне и да ни благослови. Тези пророчества днес Христос ги изпълни. Особено Захария, пророк Захария, който, брат и сестри, бе баща на Йоан Кръстител, бе писал това пророчество за Исус Христос, как Христос ще влезе в Иерусалим. И ако ние идваме, брати и сестри, на Велики четвъртък, в петък разпнатието, в събота, неделя, възкресението, ние ще служим и ще можем да вървим по стъпките на Христос. През тази седмица къде е отишъл Христос и какво е правил Христос. Ние трябва да вървим според Божието Слово. Не това, което ние трябва да говорим, а това, което Божието Слово ни казва. И аз вярвам с това Слово. Вие ще се помислите малко. С това Слово вярвам, че то не е и това Слово Божие, то излиза от тук и трябва да влезе в сърцата ви. И да се помислите. От днес нататък да решим да служим на Бога. Защото Бог всичко вижда. Бог всичко знае. Откровението се казва в последната църква. Знам делата ти. Вижте, брати и сестри, и трудът ти в Бога знам. Всичко знае Господ. Защото понеже когато Савел ослепя, брати и сестри, Бог му се яви и каза: Савле, Савле, трудно ти да риташ против Остен, но сега стани, отиди в града. И вижте, брати, при един търсянин там да се моли при един пророк. Да се моли за тебе, за да погледнеш. Тази сутрин Бог да отвори духовните ни очи. Не плътските ни очи. Дори и да отвори, понеже имам нужда, има някой нужда, Бог да отвори очите му. Но вижте, брати, за да гледаме по-добре Божието Слово, но Бог да отвори духовните ни очи и уши, да слушаме Божието Слово и да го изпълняваме. Бог да ни благослови. Знам, че имате нужди и проблеми. Мога да кажа, знам, че издаете нуждата на църквата. От 12 до 15 хиляди да закупим мястото, да го платим. До нова година трябва да съберем парите. И ние църквата сме решили всеки месец, за да може всеки от нас по 20 евро да отделя, за да платим мястото. И знаете ли, ние сме събрали миналия месец, от средата почнахме, имаме 1040 лева за миналия месец. Всеки месец ще ви се каже каква сума събираме. Всичко трябва да бъде открито през живият Господ, защото Той е молитвения дом и трябва да се грижим за молитвения дом. И мога да кажа вече, брат и сестри, от идваща седмица може, който решил сърцето си да дава при сестрата от сърце, от душа. Бог да ни благослови. А сега, нека да си представим нуждите в Христос. Ще помоля помежду нас, брат Амет, пастир на четвърта църква. Нека да се помоля. Святи Боже, благодарим Ти за привилегията, която ни даде в този час ние да сме в молитвения дом, в деня на Цветница, да се радваме и да Ти благодарим за това, което направи Боже за нас. Не е само за нас, но за всички хора по целия свят. Сега тези хора да повярват и да Те приемат като Господ и личен Спасител и всеки да бъде спасен. Защото няма друго спасение, Боже. Ти си праведният истиният, първият и последният, началото и края. Благодарим Ти, святи Душе, че до днескашния ден ни си оставил. Днес за напред няма да оставиш. Ние с тази вяра издигахме ръце, представени нашите нужди. Било духовно учение, материално, финансово. Благославяй Твоите братни и сестри. Благославяй и сега. Всичко това да бъде за Твоя слава и за наша радост. И ми през Христос, ние се помолихме. Амин, Боже. А сега, знаете, миналата седмица имам и проповядвахме Божието Слово за полагането на нашите братя. Имаме двама презвитера, които ние ще можем да ги ръкоположим, за да служат на Бога и на църквата. Имаме двама дякони, които да служат
наистина за Божието дело, защото има нужда двата квартала, нашите братя и сестри, да ги посещават, когато са болни. И братя и сестри, какво трябва да извършат, защото 89-та година за първи път мен и брат Генчо на ръкоположаха за дякони. И знаете ли защо? 3 пъти съм ръкополаган, брат и сестри, докато бъда пастир пред църквата. Дяконите на ръкополага от голямата църква, пастори, понеже нямаше хора, които да посещават болните. Нямаше хора, които да помазват дрежките. Нямаше хора, които да посещават болните и да извършат погребение. И затова ние бяхме ръкополагани, мога да кажа, първите дякони в този квартал. От 89-та година. И аз вярвам, брати и сестри, виждаме, че кварталите ни, наистина, брати и сестри, идва по-голямо беззаконие. В кварталите ни виждаме как разривават децата си, как напускат жени мъжете си, за да може да устояват братята от двата квартала, за да могат да носят Господна, за да могат да четат Божието Слово, за да могат да извършат онова, което тази сутрин Бог ще им позволи. Но искам първо да кажа, братя и сестри, за Божието Слово. Само ще прочита стиховете и след това ще бъдат ръкоположени. В 1 Тимотей, това не е моето хрумване, а това е Божие Слово. И според Божието Слово всеки един трябва да постъпи. Защото ако не постъпи според Божието Слово, рано или късно, обърнете внимание, това дело ще се разтури. Но ако е от Бога, то ще устоява. Вижте, братя и сестри, 1 Тимотей, 3 глава. Какво ни казва? Верно е това слово. Ако наистина някому ревне епископско добро дело желая, епископът трябва да бъде непорочен. От днес нататък, ако са допускали грешка, от днес нататък, когато се ръкополагат, да не допускат, братя и сестри, да бъдат непорочни. На една жена, мъж, способен, разбран, порядъчен, гостолюбив, способен да получава, не навикнал на пияни разправи, не разбойник, а кротък, не кавгаджия, не сребролюбец, който управлява добре своя дом и държи четата си в пълно послушание и сериозност. Защото ако човек не знае да управлява своя си дом, как ще се грижи за Божията църква? Да не е нов във вярата, да не се възгордее и да падне под същото осъждение на дявола. При това той трябва да се изпълва с добри отзиви от външните. Значи хората трябва да го познават като добър човек. Божието Слово, брати и сестри, ни казва, за да не падне в укор, в римка с дявола. Така и дяконите трябва да бъдат сериозни, не двоязичници, да не обичат много вино, да не бъдат лакоми за гнусна печалба, но да държат чиста съвест, тайната на вярата. Тайната на вярата да държа с чиста съвест. И до сега, ако съвестта си допускали нещо, бъдете от днес нататък, когато се ръкополага съвестта, да ги грижи, ако извършат нещо неправда, Божието Слово казва. Също и така, първо да се изпитват, а после да станат дякони, за да се окажат непорочни. И тъй жените им има един стих. И тъй жените им трябва да бъдат сериозни, неклеветници, самообладани, верни на всичко на мъжете си. Амин. И жените им трябва да се съобразяват, не само мъжете.
Защото Бог иска да ги постави малко едно стъпало по-нагоре. А знаете, че, брати и сестри, дърво, където няма плод, камъни не се фърля. И от днес нататък те могат да чуят думи. Понеже Бог иска да ги издигне и те трябва да внимават какво говорят, какво вършат, пред кого служат. Затова ще поканя дяконите да слезат долу и презвитерите заедно. Брат Амес, според семейството, точно беше. Може ли да дадете малко назад? Защо ли ги карам да седят на колене? Това означава, че те се смиряват пред вас и пред Бог. Брати, и църквата нека да се моли. Църквата нека да се моли, за да бъдат и добри служители. За да могат да служат на Бога. И аз вярвам, че започнем от презвитерите и ще стигнем до дякони. Затова Божието Слово иска да ни каже. Ще положим ръце върху тях. Боже, от днес нататък ние ги представяме пред Тебе като презвитер, брата Сен Стракат. Боже, нека заедно да служат на Бог. Като презвитери, Господи Боже, да обичат църквата, да обичат Божието дело, да Ти служат с цяло сърце и от днес нататък да приимат братя и сестри да изпращат. От днес нататък да се грижат за болните, за довиците, за сирачето, там на гладния да носят храна. О, Господи Боже, да бъдат верни на Тебе. Затова, Господи, помазва моя брат Асен, татко и сестра Кати. В името на живият Господ. Боже, благославяй. И днес, брате, Господ, да ги благослови в изобилно с семействата, с чедата си, да служат на Бога. Татко, представям брат Илия пред Тебе. Също и другарката му. Моля Те, човек, когато преминава през трудности, когато човек обещае, аз вярвам, искам да обещаете пред Бога, ще служите ли на Бог? С цяло сърце. Няма да гледате на лице, а ще гледате на сърце. Обещавате ли да служите на Бога и на църквата? Господи Боже, благославям и Те моля презвитерът брат Илия, Господи Боже, да го благослови за презвитер, за да може, Господи Боже, да Ти служи, да Те приеме като Бог и Спасител и да не прави никаква разлика помежду Божият народ, а да Ти служи. Така Те моля за сестрата Божия помазана. В духът на Бога, Радка Господи, Ти знаеш състоянието и живота, Ти знаеш всеки един. В името на живият Бог. От днес служете на Бога като презвитери от Църквата Христова. Господи Боже, преминаваме към дяконите. Господи Боже, обещавате ли да служите на Бог с живота си, с делата си, да се грижите за църквата, да се грижите за кварталите, за да може да имате редовно на църква и да помагате, мога да кажа, на Църквата Христова. Ето ние полагаме ръце върху брат Тошко. Господи Боже, моля Те, Татко на силите, ние го ръкополагаме за дякон, за да може да раздава Господна. О, Господи, за да може да посещава болните, за да Ти служи с цяло сърце. Помагам го в името на живи Отца, Сина и Святия Дух. Също другарката му, Боже, до сега, ако е извършила нещо, ако е правила нещо, до сега, Господи Боже, да вземе решение от днес нататък
животът и делата й да отговарят за живият Бог. Боже, благославяме го в името на Бог. Татко, ние те молим за брат Гошо. Този квартал има нужда от него. Този квартал го предоставяме, Господи, пред Тебе в ръцете му. Да посещава, Боже, да не се уморява никога. Моля те, помазвам го за дякон. В името на Отца и Сина Святия Дух. И нека да бъдат водени от Святия Божий, от присъствието на Духа. Така и другарката му, Господи. Моля те, помазвам, Боже, в името на Исус. И те моля да я благославиш, да подкрепва мъжа си. Никога да не може да не му позволява, а Господи, винаги да го наставлява, да не му пречи в живота, Боже, когато посещава и посред нощ болните. Татко, благославям и синът му, който е тук. В името на живият Бог. Аз вярвам в името на Бог. Ако обичате, станете прави, обърнете се към църквата и кажете, ние ще служим на Бог. И на вас. Ако имат, момент сам, ако имате проблеми, ето хората, към които трябва да се обърнете. Защото искам да се занимавам само с Словото и да се моля. А било за болни, било за нещо нужди, ето братята, които могат да ви прислужат. И нека тази година Бог да ни благославя да бъдем повече. Бъдете благословени. А сега нека братята да почерпат и следваше ми Господна вечеря. Брата ми. Сестричка, вземете водичка или там храна, мрънали. Ако може да помагаш, помагаш. Манили една хубава песничка, лекичка, така, тихичка, а може така да се благодата влезе. Защото брат ми Митко те виждал как.
да ви мира. Сега знаете ли, искам само за малко. Вие ги познавате. Вие да се молите тичичко за тях. Братя, за дяконите, да бъдат полезни в Божието дело. Нека да ревдем глави и нека така тихо всеки да възпоминава братята, дяконите, презвитерите да служат на Бога. Амин. Сега ще помоля първо презвитерите да кажат по няколко думи и след това дяконите и те да кажат няколко думи. Дали ще ви служат верно пред Бога? Брат Илия, ти си първи. Ами аз искам да кажа спрямо Божието Слово, тъй като днес е Цветница, ние просто не да се спомняме за едно събитие, ние заставаме пред живата истина, че Исус Христос е царят на царете, който идва със смирение, но и носи сила в себе си, за да промени много животи. Нека кажем амин. Амин. Хората викаха Осанна, но след дълго време мнозина от тях се отказаха. Днес въпросът е към нас, мили мои брати и сестри, защото когато идваме пред църква в молитвения дом, да знаеш какво слово си чула и това слово да те освободи, да те изцели, да те очисти и да те благослови. Но въпросът е, ще бъдем ли църква само на думи? Или църква на вяра, на огън и на посвещение? Можем да кажем амин. Амин. Бог ни призовава не към удобство, а към живот с сила. Не към страх, а към дразновение. Не към разделение, а към единство с любов. Нека днес да отворим сърцата си истински и нека Христос не просто да влезе в живота ни, но нека бъде Господ във всичко в живота ни. И това последно, което искам да кажа. Нека тази църква стане място, където има огън, където има вяра, където има любов и жива надежда. Защото Бог не е приключил с нас, тъй като днеска на Цветница ние сме ръкоположени. Той тепърва ще почва да действа мощно. И тъй като пасторът накара църквата да се моли за нас, ама аз искам, той като духовен баща, искам и майката духовна да стане да прегърни презвитерките, дяконките, защото тази камера не е хваната, че аз съм взел титлата презвитер или титлата дякон. А отворих сърцето си и да слезе мощно помазание върху нас, които днеска сме обещали да служим на Бога, но да служим на вас, да показваме кой път трябва да вървите. Пътят, истината и живота. Исус Христос. Господ Бог да ни благослови. Амин. Брата Сенчо. Слава на Бога, Бог да ви благослови в този тържествен благословен ден. За мен е чест се преброя като Божие дете, което съм израснал, понеже аз повярвах на 14 годинки и сега съм на 41 и това означава, че 30 години съм в служба. 2013 съм ръкоположен за дякон, сега 2026 година за презвитер. Това говори, че аз не се изморявам да служа на Бог. Това говори, че аз съм обещал, защото аз съм обърнал гръб абсолютно за света, за да върша Неговата воля. И затова аз няма да спра да служа. Дори в 1 часа съм в разположение вечерта да ми се обадите, просто да имате нужда да идвам да посетя домовете ми. Аз съм готов. Просто аз съм готов и съм обещал, че това служение, което аз го взимам в моя гърб, не титла, не власт, не авторитет, не някой главнокомандващ, а титла, която да я накара да се смирим при нозете на Исус. Христос какво направи? Словото на Бога каза, че взел умивалник и започна да умие нозете на учениците. Ние не виждаме властта, първенство, авторитет, сила и власт в лицето на Исус,
ние виждаме едно покорство, едно смирение, една почет към църквата Христова. И забележете, Христос, влизайки в Йерусалим, той поглежда абсолютно много неща, както пастора подчерта. Но докато той споделяше, моята мисъл говореше нещо. Защо предпочете осле, едно малко обикновено животинче? А по това време Исус можеше да ангажираше цяла войска да го носят на ръце. По това време Исус можеше да организира прекрасна колесница от злато. Коне мощни, по това време имаше мощни коли. Буйни, силни коне, които можеше да го придружават до самото място Йерусалим. Но забележете, Христос предпочете да се смири. Христос предпочете да бъде покорен. И затова Словото ни говори точно към нас, че ние да влезем в смирението, в мантията на покорността и на послушанието и да бъдем внимателни, не да властваме. Исус казва, че не да властваме, не да имаме първенства, да воюваме, а да се покорим при нозете на Христос. Презвитерът, пастир, искам да ви кажа, че той е слуга, това трябва да го знаете. Пастирът, презвитерът не е даден за да властва на стадото, за да удря стадото, за да унижава стадото. Искам да ви кажа, че Исус Христос е пастир. А ние всички това, което Бог ни го дава, това е нашето смирение, нашето покорство, което ние да навлезем в тая чудесна дълбочина. Бог да ни благослови. Нека в този ден Господ Бог да ви благославя, да ви пази, да ви закриля, да ви защитава. И аз вярвам, че Бог има много прекрасни неща за напред в нашия християнски живот. Знаете ли, когато ние се молим един на друг, както Словото ни обучава и ни учи, тогава в нас се проявява силата, благословението, любовта, истинският морал на единство, на братолюбие и на уважение. Господ Бог да ни благослови. Амин. Ще кажат няколко думи новите дякони, който му държи сърцето. Бог да ги благослови. Бог да го благославя, брата и сестри. И имам една молба към вас, защото на днескашния ден всички поднасяме цветя на олтара на живия Господ. И така, в книгата Евреи, нашия жив Господ взима нашите молитви и ги поднася под Бог Отец. И казва: Татко, твоята църква в град Ямбол ти носи тази ароматна молитва. И ще ви помоля да прибъдвате, да ме подкрепяте в молитва, за да може да извършим Божията воля, казвам, не нашата. Вижте, ние всички сме призвани да вършим Божията воля. Преди всичко Господ на първо място. След това вече са нашите нужди. Но да извършим първо Божията воля и Господ да ви благославя. Амин. Брат Тошко, благословен да бъде Господ. Ще се старая да бъда много кратък. Ние тази сутрин чухме едно прекрасно слово. Слово, което Господ Исус трябваше да влезе в Йерусалим. Но преди да влезе в Йерусалим, Господ каза на своите ученици: отидете, отвързете осела. Ако някой ви рече, що правите, кажете на Господа трябва. И днес, като един осел, аз трябвам на Господа. И днес аз дадах едно обещание, че ще бъда като този смирен осел. Не да служа за себе си, а да служа на църквата Христова. Тя е когато е болна, тя е когато е немощна, тя е когато е в страдание, в болка, в скръб. Аз направих днес с Господа Исуса Христа един завет. Завет, който да бъда слуга на живият Господ. Нека тази неделя да бъде осана на всяко едно сърце. Да въцари Господ във всяко едно сърце. Бъдете благословени в името на живият Господ. Не съм направил грешка. Те са готови проповедници. Дори не само да проповядват, тук можем да ги изпращаме да служат на Бога. Нека Бог да ги държи, да ги укрепи, да ги благослови. Ще помоля сестрите, които са ръкоположени, нека да дойдат. И жена ми ще се моли за тях. Сестри, застанете. Ето тук застанете отпред. Аз вярвам, че като пастирка на църквата и като майка, нека да бъде на тях. Да ги уважава, да ги обича. Можеш да ги благословиш, да се молиш за тях.
Небесен Отче мой, отново ти го Твоето име, от така си любинаме. Татко, благославяй ги, протреби ги за Тебе като инструмент, като слуга. Дай единство, дай любов, дай благословение, Татко. Всяка омраза, всичко нечисто да промайнеш в Твоето име, в Твоята сила. Господи, укрепи църквата, укрепи моите брата и сестри, защото аз ги обичам. Обичам моите сестри, моите брата. Да бъдем хора при Тебе заедно, да хвалим заедно Твоето име. И с Теб ни ще ни сме, Господи. Аз издигам Твоето име тази зара. Имах у себе една нужда. Един нощ плаках при Тебе. Поисках. Той се повърна в Твоето разе. Радвам се, когато чувам как свири за Тебе. Татко мой, радвам се. Благослови синовете ми. Благослови дъщерите ми. Благославяй, Татко мой. Снахите ми. Татко, дай единство на снахите. Благославяй снахите ми. Синовете ми един любов. Да служа за Тебе, Господи. Не за дявола. И крепи ги, Татко, във Твоите ръка. И крепи ги във Твоя дух. Благодаря Ти, Господи. Ти ни държа във Твоите ръка. Ти ако не ни държиш, ще паднем. Со благославаш ли с дух, с сила помазание от Тебе. Сърцето ни се радва при Тебе. Цялата душа си дава при Тебе. Без Теб нищо не съм, Господи. Благодаря Ти за моя другар, който го подари за нас, за църквата. Благодаря Ти, Създателю. Да бъде Твоят мир, Твоята сила, Твоя дух, Твоето помазание върху нас. Благодаря Ти, Исусе. Благодаря Ти, Спасителя, за всичко. Алилуя. Амин. Може да седна. Искам да изкажа благодарност на Бога. Аз съм повярвал 80-та, тя повярва 77 година повярвал в Бога. И благодаря на Бога, когато Бог ме постави на това място. Никога не сме се възгордявали, че ние сме пастори, че ние служим на Бог. Затова Бог излива своята си благодат. До сега не сте чули дума от нас да възвишаме в църквата, да наложим своето си така направили, така сторили. Аз благодаря на Бога, че другарката ми подкрепва винаги в молитва. И знаете ли какво? Това слово, което чувате, благодарение на нея. Защото за всеки добър пастир седи добрата пастърка. За всеки, мога да кажа, мъж седи добрата съпруга. И днес, благодаря на Бога, чрез нейните молитви, Бог ни дава слово, което можем наистина да ви насърчим. Искаме така заедно църквата да влезем в небето и да бъдем заедно с вас. Бъдете благословени. Бог да ни благослови. А сега, тъй като времето минава, искам само да се справят тези, които ще участват в Господна вечеря. Нека се справят. Братята, дякони, или първо презвители, няма да стават някои, нека да виждат какво правят. За четвъртък вие ще раздавате Господна. Братя за това. Господи, благодаря Ти. Този ден, ден на Цветница, в ден на разполагане, ден на хваление, идаме до тази част за Господната вечеря. Махни Господи, с Господната
карай нататък. А ти майко Господу. Свети Боже, Свети Боже, Свети Боже, опитвам се да бъда като теб, татко. Много наскърбен и предаден, опитвам се да бъда като теб, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощам като тебе. Признавам, че много ми е трудно, научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощам като тебе. Признавам, че много ми е трудно, че ти можеш. Знаете за църквата, този не се... дискуса. Ами прави който и прави. Нека се една песен да мине дискуса, защото много стана. Дайте, хайде, брате, минете с дискуса. Давайте. Алилуя, нека се радваме от Бога. Името ти с радост сърце величая те, Господи, усата веселите. Хваля името ти с радост сърце величая те, Господи, усата веселите. Слава, слава, царя на царете. Слава, слава, царя на царете. Хваля името ти с радост сърце. Величая те, Господи, усата веселите. Хваля името ти с радост сърце. Величая те, Господи, усата веселите. Хваля името ти с радост сърце. Величая те, Господи, усата веселите. Бог да бъде с всички. Малко се уморихме, ама да кажа, днеска празник. Оправете
Стойте малко, стойте. За всичко това, което свършихме Твоето име. Особено, Господи, чуйме Твоето Слово. Ръкоположихте призвители и дякони и да ги употребиш чрез силата на Святия Дух. Да бъдат полезни за Твоето дело, за църквата, да обичат Божият народ, да търсят Божият народ и да го уважават. Господи, моля Те да ги държиш в ръцете си до края на техния живот. Те, Господи Боже, с желание да служат на Бога. Никога да не закъсняват. Винаги да идват на време. По-рано, Господи. За да може да общуваме. За да може да се кажем нещо. Да виждаме проблемите на църквата. Да виждаме състоянието, с което можем да помогнем. Сега благослови ни с тази бъди. Амин.